някой да пише, няма за това. Пише, да ще кажа, аз да. Почнаме. Здравейте, приятели! Намирам се в Асеновград. Знаете, миналата година децата от местния клуб за гребане, погребане бяха прибити от една радикализирана тълпа от роми, докато тренираха на местния язовир, 40-те язовира. Там бяха бити, след което бяха нападнати и пред болницата, допълнително бити. Имам деца с чупени пришлени, с чупени ръце, крака. Последствие последваха хилядни протести, които с почти цяло лято се провеждаха в Асеновград за срещу двойния стандарт и срещу циганския терор, упражняван от тази радикализирана група роми. Става въпрос за роми, които проповядат радикален ислям, така наречената секта на нурджиите, които проповядат радикален ислям в циганската махал в Асеновград и в съвместната джамия. Се дават едни 100 евро на всяка седмица на циганите, за да слагат на жените си бурки и те да пускат дъради и да не носят, да не ядат свинско месо. Но това не е основното. Въпросът е, че в радикализираната група роми за пореден път показва, че това малцинство, не може да говорим за всички, но една огромната част от това малцинство се организира и не спазва абсолютно никакви закони, но сега съм с бащата на едно от битите деца, гребец от местния клуб за гребане, организатор на протестите в Асеновград цяло лято, който ще ви... се объркал, питат много. Иначе сега те слушат, няма проблем. Да. Така изписа. В момента съм с бащата на едно от битите деца, Йордан Тодоров. Да. Той ще ви разкаже доста обезпокоителни факти, тъй като цяло лято се говореше, миналото лято 2017 година, се говореше за... се говореше за този случай, но изведнъж се мокна. Спря да се говори за това. Затова аз давам думата на бащата, тъй като той има право да разкаже какво се случило и защо не е стигнало до истинска справедливост. Да, това си на мен. Значи, покръстих миналата година... Ти ли си децата такова? Какво правите? Миналата година повторно са проведени дело... Кариците такова? Да, чупи на ръката. Това си лички има чупи на ръката. Какво става? От което дело на повече инстанция от Асеновград трябваше да ни дадат присъди. И, значи, днес го получих, от 6 месеца насам не съм получавал нищо, не знам какви присъди са им дали. От 07.06.2018 година, чак днес получавам този документ. От който виждам, че дали са им по-високи присъди за сравнение с Асеновград, но за мен са недостатъчни. Трябваше да бъдат много по-високи тези присъди. Искам да ти задам въпроса. Какво мислиш за квалифицирането на това нападение като някакво си хулиганство? Ами за мен това не е хулиганство. Аз много пъти по телевизор ти казах, че това е организирана престъпност и опит за убийство, но местният прокурор или не знам кой го направи хулиганство. За което аз много пъти казах, че това не е правилно. Никой не те чува. Роми или цигани, как да ги наричам? Роми няма такова понятие. Няма такова понятие, те са за мен цигани. Искам да те питам, какви са последствията за сините след това? С операция 3 месеца не можеше да ходи да тренира. С навина почна да състезава, така че... Искаш да кажеш, че след случая това го е върнало много назад в спортното му развитие. Много назад и много хора, много от децата, които тогава тренираха, се отказват. Искаш да кажеш, че това е заради несигурността, която държавата е, сигурността, която не им гарантира държавата. Те са отказали да тренират, въпреки че дълги години преди това са тренирали гребане. Да, с този случай много деца от гребния клуб Конокаяк Асеновец се отказаха да тренират, тъй като
Ти да си, и който да бъде на тези години, някой да дойде да натрипти, да те би, да ти фърля камен и да иска да те уби, защото това не страх. В принцип, това, което са видя в кадрите, те чужбина ги видяха, че какво представляват нашите цигани в Семоград, но някой ги пази. Не пилота ли са, държавата ли, за гласовете ли, не знам, някой ги пази. И то се вижда на всеки град какво става, само проблемите са от нашите роми, нашите цигани. В момента в затвора има ли някой от тези цигани, които би трябвало всичките, според мен, всичките трябваше, аз съм много дълго време в затвора, но тези от цялата група, която бяха фанали, 9 или 11 човека, има ли някой, който към днешна дата да е в затвора? Към днешна дата мисля, че доколкото ми каза от тяхните адвокати, има двама човека, които са в затвора. И това ми остава още много. От 11 човека само нападнали само двама човека към днешна дата? Не са в затвора, да. Ви как смятате, че държавата осигури ли някаква сигурност, някаква защита след това? Има ли сте проблеми във връзка с тези, с тази кампания, която и дейност, и активност, която за защита, нали, на децата ви и срещу двойната? Имаш ли нещо, държавата предприе ли нещо срещу вас? Предприели нещо да защити? Държавата единствено, което имаше охрана там колко месеца на изолира. И не виждам. Значи те се разкарват свободно циганите по града. Виждам и те, които са нападателите. По принцип, дано да няма някакви последствия след тези работи, защото те се почувстваха безнаказани. Точно така. И аз така смятам, че са чувстват незнаказани. Попитвали са да заплашват, да гледат лошо, да правят жестове към децата, към вас, като вас срещат. Имаше такива набези да ме заплашват мене, но аз за моите деца бих направил всичко. Разбира се. Споменахте за един човек, който и той е имал бито дете, но той е предпочел да ни дава гласност на случая, тъй като и той е работил за някаква държавна служба и му остали малко години до пенсия. Не казвам да споменавате, просто фактите да се кажа, защото все пак той е приятел, не е хубаво, нали, да се казва името. Аз никой не мога да ангажирам за това, което правя, това, което аз направих. Но има ли такъв случай, където заради държавата човек се отказал да се даде гласност и да се търси правата? Ами, може би да има, не знам, те много хора тогава ги дърпаха по полициите и да ги сплашват, така че по всякакъв начин мъчиха да спрат протеста. Както и успяха, да. А срещу вас някакви проверки от НАП, от някакви държавни репресии срещу вас? Имам проверка от НАП, но това за мен е... Аз, може и от тях, да, може и от държавата, да. Ясно. Ами, когато се гледаше делото, как са проведени процеса? В смисъл, че усетите ли някаква защита, да ги защитават циганите от... прокурори, съди... Видя са, да. Значи аз единствено бях с адвокат. Те имаха 11 адвоката. И най-скъпите адвокати в България. Аяр Даров, как се кажа, това другия? Това от Български Хелзински комитет са прати. От Хелзински комитет платиха за адвокатите да могат да ги защитават. Мисля, че да кажеш, че радикалните ислямистите, циганите, които получават по 100 евро, за да си пускат бради, изведнъж изкочиха с някакви бълва адвокати, които и сигурно и Мичо учите трудно мое си позвали. Въпросът е, че те не могат... Аз се очуих това, откъде намеряха тези пари за адвокати. Това обяснение, освен Хелски комитет и тяхните партии, които са, няма кой друг да ги защити. Разбира се, да. И аз съм също мнение, че тези цигани няма откъде да си осигурят такива адвокати. Ами на Радаров, доколкото знаем, близо 300 000 са плащали за адвокати. Вие споменахте за някакъв случай, преди малко като си говорихме, не казвам, не въкарам да споменавате имена, говорим с хората без имена, че в съдебна зала прокурор се позволил да намига на циганите, подсъдими. Намигах се, да. Намигах се ли си по време на съдебно заседание прокурора, държавното обвинение, се е намигал с подсъдимите, които
Не само са подсъдими, не само, че са прибили децата, ами беше да стане гражданска война в България заради тях. Не, прокурор си да не беше с тях. Това, това не може да докаже, така че... Не, не, аз за това не казваме на изпоменаеми една, ама, ама е важно пък да се чуи вашето мнение на хората, защото хората, като видят очите и като видят лицето, ще разберат дали това е истина. Аз ви вярвам, защото познавам хората, когато лъжат. Те цяла България тогава видяха, че не сме искрени, не сме тръгнали да правим пиар от цялата работа, гледахме да защитим децата, които не, никой вина няма, че те, че сама държава ги е оставила на произвола и, и, и ги е освободила от всяко задължение. Разбира се, разбира се, не е виновен, който взима, а той, който дава. Да. Разбира се, всеки, който му дава, ще взима. И това също го споменах, имаше тук кръгли. Аз им казах, че не, са вино, не сме виновни ние в момента, виновни са от преди това, когато са ги докарвали тези тук да гласуват за тях. Искам да кажеш, че това е имало някаква кръгла маса, какво служители, общински съветници, не, нещо такова? Не, от, от парламента идваха хора, тук на местната власт и така, имаше кръгла маса. А Валери Симеонов, какво ще кажете за него? Как той, знам, че в началото ви помогна, изпрати някаква адвокатка, кажете ми как, как дали истински ви, го, ви помогна или как го усещате ви? Ами, за мен е... Дали е рано човека, само там нататък, аз не мога да, не мога да знам какво става в парламента и какво не става, тъй като... Но тогава мислиха 20 000 за адвокат, той тогава ми дали ръка, дали, дали ме адвокати. Да. На първа инстанция, след като бяха осъдени, колко, колко от циганите бяха осъдени? Всичките ли осъдени бяха осъдени? Значи на първа инстанция от 11 човека само 9 съдиха, двамата ги пуснаха. Двама оправдания. Двама оправдания, те, които са с колите, които искат да напускат тук. Те, искате да кажете, тези, които са, има на записа, където се опитваха да, боя, да минават с колите върху хората, те да, са оправдани. Да, оправдани. Те невинни. Изцяло невинни. Това, което са лежали вътре 2-3 месеца, може би само това ги осъдиха. Но по, по принцип трябваше да бъдат повече хора. Те дали, никой не бяхме дали гласно, ще да бъде. Потурно всичко. Ако им бяхме дали гласност по медиите, ще бъде потурно абсолютно всичко. Със сигурност, ако нямаше тези огромни протести, нямаше да се случи нищо. И въпреки протестите, пак виждате, че пак, ще нещо пак, пак не им дадаха това, което заслужават. Разбира се. Защото за мен това е това организирана, организирана престъпност. Значи, това както каза, че на, на, езовира, на езовира вече не може да каже, че е хулиганството. На два пъти се събират и два и три пъти общо да стане това толкова върху децата, това се организирана престъпност. Ясно. Разбира се, аз съм на същото мнение, ама най-малкото самия факт, че този тези случаи ще да запали държавата, най-малкото заради генералната превенция трябваше да се дадат тежки пресъди, за да могат всички да знаят, че ако посигнат и направят такова нещо, което може да предизвика такъв пожар, е, трябва да се приключи. Последен въпрос, според вас има ли някаква намеса при решенията на съда и на прокуратурата по това дело? Според вас има ли нещо, което се е случило извън процесуално? Ами имат. Не може, вижте, не може... Не ви това... да твърди, че имена и цифри не, и така, да, така не, просто... Не може, не може при, то, при толкова много хора дошли от цяла България да... Пълне, де факто се защитиха, защото не тук горбостта и младсинство, да има такъв огромен протест, да имат толкова голямо медийно да се вижда в цяла България и в Европа, за какво става дума и накрая да ги осъдат някакви смешни... Смешни, наистина смешни. Смешни присъди за един шамар за затворен дадък. Разбира се, точно това е, това е все едно... Целият свят видя какво направиха тук нашите цигани, които са, са ги оставили да си правят каквото искат, само, имат само права без задължение. Да направят. Той какво трябва да дойде, но трепи ли те тогава ли да, да го вкарат 10 години за това? Ама те няма и тогава сигурно да го вкарат. И тогава няма, те виж колко хора отрепиха и нищо. Разбрам това напълно, имам ти пълната ми подкрепа и ще, ще си помагаме колкото много, защото сме българи. Да, българите много ясно. Българи сме и ще трябва да си помагаме, защото вижда, че положението в България все по-тежко и по-тежко става. И колкото все повече предатели на всяка крачка се срещат. Аз ви благодаря, че днес като дойдохте на гости вкъщи. Много ясно. Ще го подкрепяме и знам, че сега пак има някакви проблеми свързани с това. Пак ще ударим едно рамо. Ще ги оправим, да. Да. Общото е, че когато дори циганите не се успяли, някой път нашите близки, те искат да довършат работата, но ние българите няма позволяваме това нещо. Тъй като това е неправилно.
Сега, мисля, че това беше най-важното. Кажи нещо от теб, което искаш да кажеш, тъй като ние имаме голяма аудитория, този запис сигурно ще се гледа от много хора. Искам да кажа на всички българи да се подкрепят. Гледайте, мълчеството се подкрепят, само не да разединяват. Кой с какви партии, кой с какъв начин. И твоето дело да мине успешно и така. Ами, надяваме се да мине успешно. Мен аз лежах колкото тия цигани в ареста, за нещо с дед ма биха. Мен дед ма биха и ми щупиха телефона. Но както и да е, важното е, че сме живи, важното е, че сме здрави. Надявам се. Чекай сте, гладко е добре. Срамно е. Ама корал момче, еш, затова е издържал и този бой. Ако не беше някой по-слабо телесен, сигурно ще взема доста по-тежки последствия. Да. Ти бяха деца тогава, така че това преди две години. Надявам се да няма последствия и ако се стигне до поредна ескалация, мога да гарантираме на Асеновградчани, че отново ще им подадем ръка и отново ще застанем до тях, въпреки всички репресии и опити да се спре нашата дейност за защита на българите. Всички предатели, които са в парламента, в съдилища, прокуратури, следствени отдели и така нататък, те се знаят кои, да не се обиждат обективните и честни служители, които са много малко. Заявление, защото и те мразят тези корумпираните, за които говоря. Ние въпреки тях ще продължаваме да се борим за България, за бъдещето на нашите деца, за тези хора, за техните деца, за децата на техните деца, за да може да живеят в една нормална държава, не да бягат от България. Не да бягат от България. България е прекалено красива, прекалено хубава природа, но тежка история и обременен менталитет, който ще бъде изкоренен, тъй като хората не вярват в нито в бяло, нито в Бога, тъй като са жертви на 45 години терор и 29 години вече грабеж. Но този менталитет ще се изкоренява с поколенията и ние българите отново ще постигнем върхове, каквито сме постигали в миналото си, защото ние сме един велик народ с многохилядна история, многохилядолетна история. И го дължим най-малко на нашите деди, които са проляли кръвта си за тази земя и ние няма да я дадем без бой. Благодаря ти, братле. Имаш моята подкрепа, както и Асеновград, аз знае, че има моята подкрепа и ще се борим въпреки опита да бъде унищожена нашата дейност. Да живее България и смърт за предателите. Благодаря. Опа!